Благотворителна изложба в подкрепа на 9-годишната Татяна бе открита тази вечер в морското казино в Бургас. Детето страда от детска церебрална парализа и хидроцералия. Момиченцето получава мозъчен кръвоизлив 5 дни след раждането. 6-ти месец детето не се развива и оттам започнаха нашите мъки, ходим по лекари да разберем какво следва, какви операции. И оказа се, че надежда беше да поставим стволови клетки. С благодарение на добрите хора и община Бургас ни помогнаха да идем в София да направим тая трансплантация. Направихме я, излезе успешно за Татяна. Татяна взе да се развива, почна да расте. Татяна оцелява благодарение на адекватната намеса на лекарите. До 3 ноември следващия месец семейството на Татяна трябва да събере сумата от 5500 евро, за да може детето да замине за чужбина, където да започне неговото лечение. Сега с тази благотворителна изложба не знам колко ще получим, но се надяваме на 3 ноември ни датата за постъпване на тази клиника, която един месец ще работят. 30 картини бяха подредени в изложбата. Цената им е между 200 и 400 лева. Да подкрепи детето дойде и бургаската художничка Емилия Николова. Щастлива съм за възможността, че мога да участвам в тази благотворителна изложба и се радвам, че са се включили и други колеги. Ще съм много радостна да успеем да съберем сума, за да помогнем на Татяна. Радвам се, че са се отзовали и други и си пожелавам все повече и повече колеги да са отворени към благотворителността. В благотворителната кампания се включи и втората подгласничка на Мис България 2013 Даниела Неделчева. Реших да се включа по някакъв начин и всъщност разсъждавах и мислех по въпроса как мога да го направя. Това са 2 роки от моето дипломно ревю. И се надявам добрата инициатива да победи и да съберем необходимите средства. Картините ще останат в морското казино до 11 октомври.